Slack będą pokazywali Slack page z... А, значи, предвидено е в полицията просто, тук проблема не е в съветите по правна помощ към адвокатските колеги, нито в финансирането, защото Министерството на правосъдието от няколко години не само осигурява финансиране за тия неща. Тук проблема е изцяло в полицията, че тя не звъни на никого Бог. И системата на дежурни адвокати за това не работи. Тук много ще повторя. Но, аз няма да ми осигурят адвокат, но вие настоявайте и казвате как аз знам, че има дежурни. Тази цел да ги спичате. Имайте предвид, че да стане 8 сутринта, те пак няма да ви освободят. На следващата. И 12 пак няма да ви освободят. И вечер работно. Не е там.